преработваме предимно свинско и говеждо месо, което е внос от страни от Европейския съюз и България. Да, има някои фирми, с които си кооперираме тук от България, но малките мащаби на производство в българските стопанства не може напълно да задоволи нуждите на нашето предприятие, както и не винаги цената е конкурентна спрямо цените на европейските доставчици. Работим с дългогодишни изпитани партньори. Всеки път, когато получаваме местните суровини, те биват проверявани от нашите технолози. След като бъде удостоверено тяхното качество документално и физически, чрез гледане и анализ, месата биват приемани и складирани в нашата камера за местни суровини, съответно съхранявани под подходящата температура и влагани в нашето производство. В последно време бих казал, че пазарната конюнктура диктува пазара, реално търсенето определя производството, но предимно бих казал, че се придържаме към българските традиционни вкусове, понеже в България не е характерно да бъде произведено нищо, което е коренно различно от вкусовите възприятия на българина. По-скоро имаме производство на по-специфични продукти, които са насочени към износ за чужди държави. Покриваме цялата местна грама, малотрайни, сурово сушени, млени местни заготовки, както и местни разфасовки. Продукцията бива реализирана чрез локална дистрибуторска мрежа. Сътрудничим с складове и търговии на едро, като непрекъснато работим за разширяване на нашата търговска линия. Доставките се осъществяват посредством наш хладилен транспорт. Стоката се приема от наши клиенти, с които се партнираме и впоследствие тя бива дистрибутирана посредством техни търговци. Да, бизнес е основан 1995 година от моя баща. Той е основател на дружеството. Преди това се е занимавал с животновъдство. Впоследствие затваря цикъла, като започва да се занимава с месопреработка. Това е третата ни база подред, която е изцяло наша. Преди това сме работили под наем, но тази сграда е изцяло финансирана от нас и до момента работим в нея. От родителския подход бих казал, ако един родител успее да създаде интерес в своето дете и има някаква приемственост и се гледа в една точка, и плана за развитие един и същи на двете страни, смятам, че би се получила много добра симбиоза между родител и наследник. Да, разчитам на външен персонал. Транспортната ми услуга е изцяло изнесена на външна фирма, която се занимава с хладилен транспорт. Това е един вид оптимизация на нашия производствен бизнес, като ни дава повече свобода да се концентрираме върху производството и качеството на нашите продукти, като се разтоварим от ангажимента да отговаряме за превозни средства и шофьори. Разбира се, също така изискваме чек-листи за дезинфекция на превозните средства, както и провеждаме ежеседмични инструктажи на шофьорите по какъв начин трябва да се поддържат бусовете, в каква хигиена, по какъв начин трябва да бъде транспортирана стоката, на каква температура. Те го отбелязват в тези чек-листи и съответно са съветвани да спазват добра хигиена и учтивост с крайните клиенти, защото шофьорите са нашето лице на фирмата пред крайните клиенти. Имаме и технолог, който се занимава с HACCP системата. Това е системата за безопасност на храните, която е съгласувана с наредбите на Европейския съюз. Съответно, там са записани абсолютно всички неща, за които персонала трябва да бъде обучаван и инструктиран. И този човек, този наш служител се занимава с това нещо и отново пак имаме ежеседмични, ежедневни инструктажи сред нашите служители, включително много нови неща, като навлязат им биват обяснявани и съответно биват запознавани с тях. Не е излишна, значи ние сме отворени към всякакви новости, но подбираме информацията да бъде достоверна и съответно да бъде полезна за нашите нужди.